Здравейте всички, аз съм Sledge и днес ще продължа моята поредица синглплеер, Minecraft, оцеляване, която се казва Minecraft Surviving. Боже мой. Та така, най-накрая си реших да я продължа, след като не бях правил епизод от може би седмици, както и да е. Дори не спомням до къде бях стигнал, какво правих. Или може би имам някаква идея. Да. Къща в водата, така. Не е много добре изглеждаща тая къща, но това е оцеляване. И така, смятам да запиша едно епизодче днеска. Може би две. А може би едно, кой знае. Така. И да ми се махат от езерото, защото... Така. Абе, не е много голяма къщата. Както казах, нито е много хубава, но... Но ще послужи за... закрила от всякакви... всякакви неща, които ми мислят злото. Не се изразих много добре. Така... Страхотно начало, трябва да призная. Тъс къща ще има ли врата, е? Бе, нека да има. Е, ще оставя тук място за врата. Даже ще е двойна. Защото that's how I roll. Естествено, много по-забавно е, когато снимаме поредицата оцеляване с идиоти в мултиплеер, заедно с всички останали. Но, когато ги няма, трябва да се измисли нещо друго, което да снимам. И стигнах до решение да продължа моите серии. И така, както виждате, дървото ми свърши. Трябва да отида да цепя. Това няма да е проблем, в околността има дървета колкото си щеш. И прасета, които в най-скоро време ще станат на мезета. Хумор златен. Така, де я бягаше мой? Експириенс. Таз го убих с братва. Нямам ли меч, бе? Нямам. Еми, в тези времена не остава материала за мечове. Криза е. Времената са тежки. Илае, ще бия със собствения ти приятел. Или поне каквото е останало от него. Паражола. Хи-хи. Тебе много бързо ти пръся, е. А. Да, мерси, но... Егоист. Не ми даде нищо. А, ти ще ми дадеш. Хади, бе. Предай се, моля ти се. Три паражоли. Мерси. Ядам ти. Взимай пример от твоя приятел и ми пусни много паражоли. Моля. И така става. А, да имам тия тикви, бе. Сега слона глата. А, не е много удачно, пък и Хеллоуин мина. Така че няма нужда. Всъщност, мина ли Хеллоуин? Мисля, че мина. Ти накриво ли ма погледна? Взем малко червени гъбки, че и без това са доста редки. Ще правим супа, е. Та така. Трябваше да цепя дърва, е. Тото и беше най-важното. Аз се отплеснах по убиването на всякакви животинки.
слънцето и то залязва. А къщата ми даже не е готова. Добре, това е последното дърво, което ще събора за днес. И ще видим дали ще успя да довърша моята малка, но за сметка на това много уютна къщурка. Както виждам, съм и доста гладен. Чак сега забелязах. Предпочитам да ям сготвено месо. Но нямам въглен. Дори нямам камък. Имам ли камък? Нямам камък. Съответно не мога да си направя печка. Май не започнах много добре. Нямам и вълна. Така. Знам дали виждате много добре. По-скоро не. Най-вероятно, като ми свърши дървото, ще прекъсна епизода и ще го продължа. Ще започна следващия на сутринта. Тъй като няма какво да правя през нощта. Нямам какво да строя, нямам легло, нямам факли. Общо взето нямам нищо. Абсолютно нищо. Това достатъчно високо ли е? Да, мисля, че е. Затова започнем да строим тавана. Ще строим ли тавана, е? А? Ще го строим ли? Започнах и да се горя сам. Не, аз като се замисля да се говоря само пред цялото време. Така де. Мамка му! Няма да ми остане дърво за врати. За една, да. Но не и за две. Какъвто ми беше планът. Трябва да предприема специални мерки. Ще щупя... Това. Не ме интересува дали къща ще падне. Важното е да има врати тази къща. Взех ли го е? Браво на мене. Е, валя. Double door all the way across the sky. Това беше референс. И така. Адиде. И да. Вратите са готови. Затова трябва да ви кажа чао и ще продължа сериите със следващия епизод на сутринта.